Здравейте, любители на българския футбол! Някъде около преди 10 години в мен се зароди идеята да напиша книга, в която да събера всичко за българските голмайстори, оставили ярка диря в историята на българския футбол. След дълго премислене реших, че тази класация, която мога да направя, единственият обективен показател е реализираните голове от тях в играните официални мачове. И така в крайна сметка се роди именно тази книга, която виждате с заглавие "Българските голмайстори". В нея са представени 25-те състезатели, вкарали най-много голове в официални срещи за българското първенство, турнира за националната купа, участието в международните клубни турнири и с националните отбори, в което единствено сме изключили юношеският национален отбор. В резултат на извършената от мен дейност и обработка на статистическите данни се получи класацията, която е посочена в книгата. Номер 1 в историята на българския футбол е Петър Жеков, футболист, носил екипите на Берое Стара Загора, ЦСКА София и различните национални отбори. На второ място е футболистът с най-големи заслуги в историята на българския футбол Христо Стоичков. В нея намира място и другият голям футболист Георги Аспарухов, а от съвременното поколение единственият футболист, който намери място, е рекордьорът с най-много голови в шампионата на България Мартин Камбуров, носил екипите на няколко български отбора. Всеки един от състезателите в тази книга в обем от 8 страници е представен с текст, разглеждащ неговата кариера, статистика, включваща участието му в първенствата и турнирите на Република България, международните турнири и националните отбори. Същевременно всички голови, които са отбелязани срещу отборите от България, любопитна статистика и всичко това подкрепено с подходящи снимки. За да се получи тази класация, се наложи да обработа цялата българска футболна историография на всички книги, които са публикували материали за различните футболисти. Да обработа наличната периодична преса, която е излизала през всичките тези години, архивите на Българската федерация по футбол и Българския футболен съюз, които са съхранени, използвайки архивите и на Международната федерация по футбол ФИФА и на Европейската федерация УЕФА и различни футболни сайтове. Искам да информирам любителите на футбола, че досега не е издавано такова печатно издание, в което да бъдат събрани всички български голмайстори. За всеки един от тях, в различни печатни издания, вестници, списания, книги на различните клубове, може да бъде намерено за един футболист. Но така, в едно печатно издание е за първи път. Самата книга представлява един своеобразен справочник алманах, който може да бъде ползван както от любителите на футбола, така и от ръководителите на всички клубови и на всички спортни журналисти. Тази книга е издадена със съдействието на моя син Добромир Минков и вдъхновението на моите внуци-близнаци Радослав и Петър и може да бъде намерена в книжарниците Сиела и Хеликон.